Господин Коцоваров, какво е за вас 24 май? Един от най-светлите български празници. Деня на българската писменост и култура, която толкова години ни е крепяла, държала и е водила българския народ напред. По-рано се честваше заедно с празника на светите братя Кирил и Методий. Сега те се честват на 11 май, но 24 за мен е празник, който трябва да бъде тачен и уважаван от всички нас. Не на празник Димитър Талев, железния светилник, е отделил специално място на 24 май. Защото без култура, без език, без просвета, един народ няма бъдеще. Какво е мястото на правоговора и правописа в културата на един народ? Бих искал да върна малко и да поговоря първо за езика, защото правоговора е съставна част от езика. Изкуството на говора живее още от древни времена. Не напразно хората, които са могли да говорят, са били тачени и ценени. В Древен Рим огромно внимание са обръщали на риториката. И риториката е била един от предметите, които са изучавали основно. И то момчетата, защото в последствие те са влизали в Сената. А в Сената, ако влезеш и не можеш да говориш, значи не си за там. Чрез говора ние научаваме мисли, разкриваме идеи. Чрез говора ние стигаме до нашите слушатели. Говора и езика, или по-точно езика, е живо същество. Той се ражда, живее и постепенно отмира. Веднага ще дам пример. Цялата Римска империя е говорила латински. Половин свят е говорил латински, а днес латински говорят във Ватикана и той се използва в фармацията. Христос е говорил арамейски, днес почти никой не говори арамейски. Персийския също е бил език, на който е говорил голяма част от света, днес почти никой не говори персийски. Така че, като всяко живо същество, езика също има свой живот. Не мога да кажа колко време ще живее български език. Той е преживял много. Основно тези 500 години, когато сме били под турско робство, ние сме успели да се спасим и да спасим този наш език. И не бих искал сега, когато сме вече свободни хора, езика ни да бъде унищожен или загубен или забравен. Така че аз съм един от радетелите за това български език да запази чистотата си, красотата си и хубавото си звучене. Сега и за правоговор. Правилен говор или правилен изговор – част от нашия език. Този, който говори ясно, трябва да осъзнае, че чрез говора ние внушаваме мисли. И ние сме отговорни за това не само какво казваме, а и как го казваме. Защото информационният процес е равен на образователния. Така че правоговора е от съществено значение за нашия език. Освен това, ние не можем да говорим неправилно, а да пишем правилно. Двете неща са свързани взаимно, затова трябва да се замислим как говорим. Къде се култивират правоговорът и правописът? Първото място, където детето чува как се говори, да не говоря сега вече за култивиране, това е семейството и семейната среда. Още преди да е проговорило, самото дете чува начина, по който говорят неговите родители, неговите близки. Звуковете, които те издават и думите, които чува, то се опитва да
почва да ги възпроизвежда по начина, по който ги чува. Ако те са възпроизведени правилно, детето ще се опита да ги възпроизведе правилно и по начина, по който ги чува. Ако обаче те са възпроизведени неправилно, то ще се опита да ги възпроизведе по начина, по който ги чува неправилно, защото то няма база за сравнение. И в последствие то започва да говори така, както говорят неговите близки, неговите родители. Следващата институция, която трябва да формира правилния говор на един човек, на една бъдеща личност, това е училището. За съжаление, училището вече не е този бастион на правилния български литературен книжовен език. Заети да преподават иновативни материали под формата на еди какво си учителите, много малко обръщат внимание на начина, по който говорят техните ученици в съвремието им. И вместо да прецизират и да изчистят несъвършенствата, които учениците са донесли от къщната среда, те ги оставят на самотек. И в следващия момент детето, ако е започнало да говори неправилно вкъщи, продължава да говори неправилно и в училище. Третата институция, бих я нарекал, която формира нашия говор, това е улицата. Улицата си има свои закони, свой жаргон, свой циничен, ако щете, начин на говорене. И ако до тогава детето не е изчистило и не е формирало правилен говор, улицата бетонира начина на говорене или го прави още по-лошо. Четвъртата институция, това е работната среда. Всяка работна среда има своя специфика, свой специфичен начин на поднасяне на факти, на изречения, на думи. В завода се говори по един начин, в болницата се говори по друг начин, в университет се говори по трети начин и така нататък и така нататък. Но най-големия манипулатор в днешно време на нашия говор, това са медиите. Аз преди малко казах, че за мен информационният процес е равен на образователния. От екрана ние слушаме определена реч, която е поднесена по един определен начин. И мислим, че след като тя е поднесена оттам, а телевизията или радиото или интернет са институции, ние допускаме, че това е правилно. Децата, слушайки начина, по който се говори от телевизията, от радиото, от интернет, ако щете, те мислят, че това е правилният начин на говорене и започват да го копират, имитират или както искате го наречете. Тоест, те формират своя начин на изказ, на говорене, на поведенческа говорна култура по начина, по който чуват. Има законодателни промени, има законодателни закони, които се казват, че електронните медии трябва да държат за правилното българско говорене, за спазване на хубав, чист български език. Да, ама не, както беше казал Петко Бочаров. Защото лакоми за повече гледаемост, за повече зрителска аудитория, за по-голям рейтинг, което значи, че ще имат повече реклами, в последствие повече финанси, телевизиите търсят дженка, търсят щекотливостта, търсят пикантното. Затова много често в определени предавания се канят гости, които не могат да говорят правилно. Се канят хора, които умишлено говорят неправилно, за да правят впечатление. В политическите предавания сме срещали начин на говорене, който е недопустим. И то от политици, които от трибуната на Народното събрание заявяват определени свои виждания, изказани по такъв начин, че мен ме е срам да ги слушам. Тоест, медията е най-големия за мен манипулатор в момента, в днешно време, на правилният начин на говорене. Така че трябва да се обърне внимание и на това. Ако искаме да имаме български език в бъдеще, по един или друг начин трябва да преосмислим много неща. Какъв език е българският? Сложен ли е?
Сигурно е сложен, но за мен е красив, много благозвучен, много приятен и много истински. За съжаление, хубавите български думи започват да изчезват постепенно и да биват заменяни с чуждици, които не са български. И които, ако говорим с тях, мислим, че правим впечатление на по-интелигентни и по-умни. Скоро време да сте срещали някой да каже румена мома, юнак, Левент, приседнал, благ човек. Не. Вазов, ако не се лъжа, е писал с 45 000 думи. Ние в момента говорим с не повече от 20 000. Ами, за това става въпрос. Да, няма да отрека. Съвремието ни, електронните медии внесоха много чуждици. Ние не можем да допуснем сега да не ги използваме. Примерно, телефона ми се бъгна, интернет и така нататък, и така нататък, и така нататък. Но нека те не заместват българските думи. Недопустимо е да пишем Ч с четворка, Ш с шестица. Недопустимо е да се опитваме да наричаме хубавата българска дума въртене с ротация, да я заменяме с ротация и така нататък, и така нататък. Нищо не печелим от това. Губим. Нахлуването на чуждиците ли е най-сериозната промяна в български език? На този етап, да. А освен това, ние сме свикнали, ние българите сме малко чуждопоклонници. Всичко, което е чуждо е хубаво, всичко, което е българско не е хубаво. И то е българско. А защо? Защо? Нахлуването на чуждиците е неизменно, аз казах, то е неизбежно. Но нека се стремим да запазим доколкото е възможно и колкото може по-дълго български език като език. Защото ако прочетете един Яворов, един Дебелянов, един Лилиев, ще разберете колко чиста и красива и кристална е тази реч. Пак е написана на български, не е написана с чуждици. Свидетелстват ли изказът и правописът на един човек за произхода и образованието му? И свързани ли са изказът и правописът с жизнения стандарт? Ами аз казах преди малко, че който мисли ясно, говори ясно. И че начина, по който говорим, се свързва с начина, по който пишем. Защото не може да говорим неправилно, а да пишем правилно. Така че те вървят ръка за ръка. Аз бих посъветвал младите хора да четат повече. Но не както ми каза един мой студент, аз чета всичко, което е написано в интернет. Четете книги. Всеки автор е различна вселена. Аз съм един, вие сте друга, той е трети, другият е четвърти. Ние сме отделни личности, отделен начин на мислене, различен начин на изказ, различен начин на поведение. И именно по тази причина, когато човек започне да чете, той се сблъсква с това, което е искал да каже еди кой си. Не напразно гениалните автори са актуални и днес, защото начинът им на разсъждение, начинът им на писане, начинът им на внушаване и прокламиране на идеи стигат много лесно до нас, много бързо. А нека не забравяме, че интернет и Google са едни търсачи. Да, сега имаме интелект, който се опитва да ни замести, но той е нежив интелект. Книжовните норми нравят ли се на младите актьори, на младите журналисти? И
как те се самооценяват по отношение на... От позицията на човек, който се занимава с правоговора на актьорите, смея да твърдя, че не се обръща достатъчно внимание по простата причина, че дисциплината сценична реч, правоговор, художествено слово малко се занемариха в последно време. А това е най-силният начин на изразяване на актьора. Защото да, актьора има визия, актьора има пластика, има тяло. Най-силният начин, по който изразява своите мисли и идеи, това е говоренето. А когато то не достига до зрителя, зрителя започва да се разсейва и не всичко, което е искал да каже автора, може да се асимилира от него. Така че аз бих посъветвал младите актьори, освен да се стремят да се снимат в сериали, което за тях е много престижно, или да се стремят да намерят място в Софийски театър, да обърнат внимание на начина си на говорене и на говорната си култура, защото тя е много важна. Някога писателите са били отговорните за запазването на езика на един народ. В наши дни вие споменахте медиите. Каква е ролята на актьорите за запазването на езика? Влиянието им толкова ли е силно, колкото на медиите? Да, защо не? Актьора всяка вечер се изправя пред публика и говори. Той прави своето изкуство за публиката, за хората. Той е вид учител, будител, човек, който прокламира определени неща. И няма начин да не е равен, но не е с тази аудитория, с която са медиите, защото медиите всяка вечер биват гледани от милиони зрители, актьора го гледат 300-400 човека. Но той е част от това нещо и когато хората му повярват, когато започнат да го имат за свой идол, за кумир, те вървят след него. И ако той е с недобра говорна култура, нещата не са добри. Те няма да му повярват. Шегувам се. А в дублажа, където актьора не се вижда, възможно ли е един актьор да направи добър дублаж, ако не е с много високо ниво на правоговор? Не. Това поне мога да твърдя, защото на този етап хората, които се занимават с дублаж, за сега поне удържат фронт. Да, има някъде някои неща, но те са минимални. Друго е, когато се озвучават реклами. Защото всички ние сме свидетели как от екрана звучат невероятни реклами. Първо, с начина си на текст, т.е. с съдържанието, което е под всякаква критика. Второ, те биват изчетени от кой ли не. Аз голяма част от хората, които озвучават, просто като ги чуя, знам кой е. Но има такива, които са абсолютно непонятни за мен, което няма нищо лошо, но поне да говорят правилно. Те са първо с дефекти, Л, второ с Ш, трето с какво ли не още, с диалект дори съм чувал, което е недопустимо. Но самите рекламодатели и фирмите, които са, за да минат с по-малко средства, използват кой ли не. Защото ако вземат един добър актьор, той струва пари. Гласът му струва пари. А има актьори, които се съгласяват на минимални суми да озвучат нещо. Дадено това играе лоша шега и на тези, които го карат. Така че, нека правим разлика между дублаж, който за сега, пак казвам, що го да удържа нивото, въпреки че и там има случаи, не ги отричам, и озвучаването на рекламите. По отношение на правилата в правоговора, като преподавател, какво регистрирате? Кои правила са най-трудни за спазване? Правила в какъв смисъл? Не разбирам. Правила за правоговор.
Кое е най-трудно на вашите ученици? Нека да не го наричам правила, аз ще кажа кое е трудно за отстраняване. Диалект, защото човек е свикнал 20 години, примерно, да говори по един начин, който смята за правилен и който би трябвало да се игнорира. Аз не съм против диалекта. Диалекта е най-красивото нещо в един език. Чуйте как говорят във Варна. Чуйте как говорят в Банско. Чуйте как говорят в Трън. Чуйте как твърдо говорят шопите, които мекат и така нататък. Ние говорим български език. Но диалектните групи също говорят български език, но той е леко видоизменен. Това е друга тема на разговор и някой път ще ви разкаже как се породили или появили диалектите. Но това, което ни обединява, трябва да е чистия литературен книжовен език, който трябва да звучи както от телевизията, така от радиата, така и от тези хора, които се смятат за публични личности и говорят пред публика. Литературния. Другото нещо, което е трудно за така преодоляване, това са нещата, които са закостенели в говора ни. Каквито са несъвършенствата, както аз ги наричам. Подмяната на хубавия звук Л с УП, Ш, Р и така нататък. Или определен начин на изговор на определени звукосъчетания, които не са добри. Но те трябва да се променят. А за да се променят, трябва да има много упражнения, защото ако аз пиша с дясната ръка, за да се науча да пиша с лявата, ми трябва доста време. Не е възможно за една седмица аз да седна и да започна да пиша толкова красиво с лявата, колкото пиша с дясната. Същото е и тук, защото това е свързано с мисловен процес. Напоследък е много престижно да владееш собствения си език и свидетелство за това е, че работодателите поставят на първо място владеенето на български език, за разлика от минали години, в които на първо място се поставяше владеенето на чужди езици. Как си обяснявате тази промяна в критериите? Дай Боже да е за добро. И сигурно е за добро, но нека този български език, който изискват работодателите, да бъде добър. Защото ние напоследък ставаме свидетели на хора, които говорят много, а нищо не казват. А и не всичко, което казват, може да бъде разбрано. Така че нека работодателите имат предвид, че едно е да искаш, друго е да можеш, трето и четвърто е да го направиш, както е казал Хайтов. И този литературен, хубав български език има своите закони, своите норми и не е толкова лесно да бъде изучен ей тайна и да се владее. Има хора, които искат да повишат езиковата си култура. Това е похвално. Какво бихте ги посъветвали? Как да се заемат с това? По какъв път да тръгнат, ако не носят съответните дадености от семейната си среда? Пътищата са много. Въпросът е какво ще избере самия човек. Може да потърси начин чрез хора, които владеят добър български език. Може да започне да чете, да следи как вече тече мисълта на автора. Може да се запише на курсове. Пътищата са много, но най-добрият вариант е да намери човек, който разбира от това и да стикова своето виждане с неговото. Защото по този начин човек се учи. Ние се учим да говорим. По отношение на българския език, оптимист ли сте за неговото бъдеще? Смятате ли, че той ще устои на набезите на чуждиците от една страна, от друга страна на някои форми на опростяване, които сме склонни да Би го нарекал дори опростачване. Надявам се, много бих искал. Защото, пак казвам, това е много красив език, много звучен, много мелодичен, език, в който има много гласни, това са вокалите, ние пеем на тях.
И не напразно имаме толкова добри певци. Той е и заради езика. И много бих искал този език да пребъде. Дай Боже да пребъде. Защото и самото име България, български език, по някакъв начин аз го свързвам и с нещо божествено. Дай Боже Господ да помогне този език да пребъде във времето.